Коя е първата зодия в зодиакалния кръг? Това е Овен. Това е Овен. Ето 5 любопитни факта за тази огнена зодия. Овните са родени лидери. Те винаги искат да бъдат първи, защото са амбициозни, смели и енергични. Овенът е под влиянието на Марс, планетата на войната и действието. Затова са толкова решителни и страстни. Овните обичат бързите резултати. Те не обичат да чакат и винаги действат веднага. Като огнен знак, Овенът има силен характер и понякога може да бъде доста избухлив, но пък бързо му минава. Числото 9 носи късмет на овните, защото символизира завършеност и сила. Познат ли ви е този характер? Ако сте овен или познавате такъв, споделете в коментарите.